Небето е бяло петно. Светлина, отразена в покой. Вик беззвучен, попил от безкрая. Тишина, преоблечена в бяло. До пълна забрава на всяко трептене. Върху платното, като леко дихание, събужда се мисъл. Движение. Белотата се къса и от платното политат директно от нищото най-причудливите същности с души от кристал. Прозрачни, многомерни и чисти. Разтварят невидими бели криле и политат в танц към земята. Вдъхновени да донесат чрез финеса си нещо добро, да променят този свят, полепен от скръб, равнодушие, смърт, да запалят светлина в угасените от мъка фенери, да пречистят на хората мислите, разтопени в мъгла безнадеждна. Снежинки танцуват и рисуват надежда, посипват земята и засаждат любов, а ние време е да ги посрещнем с възторг.